Ти си мулата, ела. Ти, ела тук. Айде, искаш ли да го? Аз се слизам. Три, две, едно. Здравейте, ама... ние сме Just Friends, пък аз съм само един, т.е. Здравейте, днес ще правим едно малко по-различно видео, заедно с Фифто. Която със сигурност не виждате за първ път. И ще представяме снимки на известни личности, като... Какво правиш, момент? Не мога да представя какво да кажа. Ще се привлечем с на хората трихте и ще отидем да ги снимаме и да видим как ще получат. Като цяло правим това. Хилим са като нормални и го снимаме. Ясно. Това е Марк. Запознайте се с него. За първа снимка сме избрали ето тази тука. Ще се наложи за бисквити, така че... Хайде. Взех бисквитите и фона ще бъде ето този. Подобен е. Оранжево, кафяво е почти едно също. Намерих тази чиния и сега ще ги изсипя. Трябва да нещо е такова. Какво трябва? Я кажи как се чувстваш без бертон. Много е гадно да съм без бертон. Ужас. Като гол яйци. Ужас. Отвратително е. Не съм свикнала. Ой, това е. Той е в стаята. Ой, не съм изключила той му! Малко ще запаля къщата! Кажи ми, че ги камерата. Не. Стига де... А, не, включена е била! Опа! До сега ще ях да запаля къщата. Другото, не намерих нещо бейш такъв цвят, като на кого рекрейтвам снимка? Ева. На Ева, като на Ева. И заради това съм с черно. Също е май друг. Да. Та... Да. Мария влогвай. Тя се виси снимай. Научи ли я снимката? Не. Хайде, просто застани е така. Направи го. Ужас. Закъпи я и погледни леко на сега. Чакай, на коя страна трябва да съм един вид. Тя е на така. Махни фритюрника от там. Гледаш на там, да. Това махни го от там. Махни тенджерата и ракията и други неща. Ей, там на смята го слушай. А как не ли ако е лаге? Ма да ги изяждай, докато снимаш. Чакай, трябва. Мария, дай с пръстена. По-нежно, де. Чакай. Обърнат си към мен, но гледаш на страни. Тоест, е така, да. Ужас. Кой това? Аз ти казах да го махнеш. Боже, по-оля ли е това? Чакай, те свършва бисквитите. Ами, не ги изяжда, смисъл. Те не са много. Яка поза. Мария! Какво? Върша си работата! Когато се е получил, продължаваме с следващата снимка. Чакай да си взема мискота. И аз искам. Това стана. Бяла тениска, по която ги обърнахме на обратно тениска, за да бъдат чисто бели, защото имат някакви картинки. Не изглежда зле? Абе... Само като виждаш колко ми е прилепнал по нека и се разбира. Писте ми на дестинацията, още преди да се е стъмнило и това е тя. Това е единствената ограда, която намерихме. Няма нищо общо с другата, ама... Чакай. Направихме снимките. До някъде се получиха добре, ама фона нямаше нищо общо с този, който е там. От той училище, до което се снимах, не нагледаха. Много странно. До някъде се получиха добре, ама нямам нищо общо с бренд. Докато той много добре мачва с другия. Добре, вкъщи сме вече и ще правя снимката на Били Айлиш, която ще излезе тук. Зелена тениска. Опа. Имам само такава. Леко ще бъда наобратно. Очила. Вместо такива имам такива очила. Огърлица ще взема на мама. Сега съжалявам, не мога да я докарам такава. Добре. Значи, май го докарвам. Чакай, за коса. За коса ще се сложи твили, бе? Да, ти не си ли бил? Всеки влогър е ползвал такова нещо, като правил скетчове. Чакай, че ми напомня за една турска сапунка. Имаш някаква перла, аз така го гърля. Оле, да, чакай. Защото видях, доколко помня, че има нещо. Айде, да, чакай се сме. Не съм вярвал, че някога ще го направя, ама може да му закупчеш. Дай. Че някога ще попитам такова нещо. Бодох съм, ако ние ще закупиш. Какво правиш, бе? Будима, не мога. И така, хора, пребудисах се стаята. Това не е такъв фон, тогава е точно такъв и затова той просто ще го държи отзад като поставка. А тя ще ме снима. Трябва да бъде принцип е така, ама няма как. Нищо общо няма. Отчасти се вижда и Марк. Аре, бе. Не иска да снима. Силно. Чакай. Ихо! Ато на видео, бе, то да ви... Получи се. Всъщност,
Много яко се получи, ако мязах повече на нея, ако бяхме, че може би ще се получи по-добре, ама хайде до следващото. Ура! Вижте кой вече ни е болен. О, господи! Искай тук! Аз съм болна. Да. Сега следващата ни снимка. Не трябва сив фон за ето тази снимка. И преди да излезем, сетихме, че вкъщи имаме сив фон, така че ще пробваме тук да я направим. Но аз сега съм по плочки. Да, айде да пробваме да направим. Кой е в тенчката? Негова така. Палец, да. Казахме се. Не са куча, така просто не съм него някъде да стане. Що не ставам за тези работи за блога? Не мога да имитирам едни нормални снимки. Сега искаш да имитира Били Айлиш. Ей, тази снимка, която ще видите ето тук. Не, освен ми повече ще се получи. Тя не е по-кадъва коса. Не. Не знай както там да е. Какво сме зли в това? Така, снимаме да вкъщи, защото вече навънка се стъмни. Много. До сега аз правих една снимка и се получи, смея да кажа горе долу добре. Та, не съм снимала как я правя, но то буквално седях на една стена, така че. Кощо в YouTube показва една снимка. Ау, я кажи каза кака човека. Джозеф Морган, ако не го знаете, basically Клаус от The Originals. Не знам какво сте и... И не трябва червен диван, и тук ще видях, че техният диван е червен. И намерихме и такава чаша. И Искра и Мариза, така че ще облека нейната. А е, тук всичко е DIY лайфхакове. На майка ми бижутата. Това ми ги пересата. Ето, тук е един пентагон. Там, тук трябва ръката ти да е леко придвъната. Не му очива ти. И какво да направя? I mean, close enough. По-към мене обърни главата. Не, по-нагоре съм ти ми. По-надолу брадичката и гледай нагоре и лошо. Надолу брадичката. Надолу брадичката де! По-близо ръката до тялото. Малко ми мяташ на Валю ПМГ. Not bad. Yeah. Много тъбиша. По-мъжествено, по-клаус-лайк да гледаш и някакси по... Да не ти се вижда двойната брадичка, защото на него не виждаш. Но той изглежда уникално, а ти не изгледаш. Ооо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 оooo Да. Да. Не, да, бабе, но добре. Все добре. Моя фотошоп се изглеждам по-мъже. Че служа на брада. Ой, да ставам чето лев филтър. Да. Оле, да. Ще дух с малко голата, бе. Та горе долу добре се получи това, така че. Да. Бе, кога си в ти тук? Не, сега отиваме да снимаме нашата снимка. Ето ги нашите моделки си. Прецених да бъдем артистични, ето с бяло сме. Но прецених да бъда артистична и да не си махам бретона, защото после просто не мога го оправя. Ще седнат ей тук на земята. И е така трябва да ги снимам от високо. За съжаление някак да видите самия процес на снимане, защото снимаме с камерата. Тя няма батерия. Ужас. Наистина не харесвам чарки, какво да направя? Мъпнеш съм другата. Ох! Така, сяда Искра. Тъй? О, господи! О, господи! О, господи! Чакай сега. Ама трябва да се направя, защото тя от тази страна. Искра е с двойно, че гледа много сериозно. А Фифито е с леко така отвореността. Имаме горе-долу successful опит на нова шляпка. Да. И се надяваме да стане по-добре, така че... Искра, донеси маркер. Бемка. Ехе! Упсис! Е, че не е толкова ден. Не съм ясна бемка, бе. Оле! Давай. Получи ето това тук. Наистина просто не мога да имитирам тази снимка и не се получава. Колкото се може да се пробвахме с нафивто специалните технологии, съвети и така нататък. Така, в момента е много щастлива, защото вече камерата има дръжка. И ще мога да бъда синематографър по-accurately, което е чудесно. И... Как тя е по-хубав влогър от нас? It's natural. Не знам, обаче е много по-удобно с дръжка по-истинско. Не знам, просто да. Упс, това беше грешка, да, че basically малко backstory. Трябваше да снимаме, но аз като така роден синематографър просто натиснах общото за видео, защото съм свикнала да снимам влогове на това нещо, на тази камера. Се абонира за канала. Така, участвам в 3 видеа и не се абонирам. Не съм само 3, повече са. Участвам съм в повече клипове, обаче участвам айде. Който не знае коя е ефектова, е на Just Friends, я знае като човек, който говори добре английски. Защото човек, който говори добре английски. Тейде, Дори мама я знае така. Не се бях абонирала за Just Friends, ама вече съм абонирана, така че... Това е правилното нещо. Не си направиха бретони. Така, значи... Ох! Да имаш бретон е доста яко нещо, обаче трябва постоянно ето така да го оправяш с моето хенди-денди
розов гребенче. И в момента е отвратителен и трябва... Не, чакай, не много ще го снимаме. Много е готино да имаш бретон, обаче трябва постоянно е така да го оправиш. Трябва да се разбили. В момента е отвратителен, но както и да е. Чакай, ще го снима трети път.